Какво става, хора, аз съм Арти. Днес снимам клип на моя Xbox 360, новия ми. Това е нов клип. Ето прима. И... бях си избрал герой. Играем на Mortal Kombat. Tag Team на Mortal Kombat. И само да съм започнал, тъкно съм играл, ама какво да направя? И почвам. Аз съм Джони Кейдж. Джони Кейдж, сега ще ме. Пуснах го на експерт, а по-скоро на нормал. То как се сменят? Как се сменят? Аха. Видях. Уа. Чайте. Не знам как да правя комбото. Той се сменя. Кункула. Хора, аз не го правя това. Пишете в коментарите някой факт, ако знаете. На някой. Пишете в коментарите, който гледат мен това видео. Да ми каже пишете кой е героя. Пишете кой е героя. И някой комбот. Комбинация. Аха. Само в едно как се прави. Да. Не, съм. Какъв кик ми сложи това? Нема ли ми сложиш кик за видео? И бум! Engage win! Още един отверни. Round 2. Не го пусках на нормално, пусках го на хард по-скоро. Но са ми много лесно. Хора, но нормално го пускам, но кога да пускам. Какво става? Кио! Хора, хванат се сменя. Бум! И той меч разбрах. Бум! Хедшот. Кака? След този клип, като се качи, снимам. Като се качи, снимам някаква друга игра. Не знам, ще. Не, снимам на беса, как се каже. Докато да... Ще ви кажа как се прочета. Ще забравих на цяло. Той си. Добре, как се казва вече. Взимате левен.
Уah! Желаю съм събзоров. Кой сори, че не говорим с много запалена игра. Наливно. Трябва да се направя толкова чупи за... Аз преди не съм знал кой е Скорпион като малък на Mortal Kombat. Разбира се, че няма да знам кой е Скорпион. И съм играл. Играл съм една игра. Нямам някакви спомени, обещите ми. Сега разбирам за дисциплина. Не трябва да идваш в още, но ще трябва да ги замразиш. Това не знам какво дисциплина. Аз не мога го произнеса. Бам, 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 бам. Нокаути, това е край. What the fuck? Да бъде стои биеш Джони Кин. Ама не мога цели ли? Очипът си. Много ви. Аз съм целял в кръв, зъбите ми изпаднали. Джони Кейдж не умеем. Стиви Джакс. Джакс е по-голямата заплаха според мен. Файт. Бутъм. Хора, не знам как се чува. Не знам как се чува джойстика ми. Едно да е слабо. Сега да го чувам ясно. Не е много. Ма е много яко, че му удари. Хора, дидейте ми се смя, че харесвам повече това Xbox, отколкото PlayStation. Която и ще е. Дори тройката, четвърката, още по-тъпа. За мен. По-скоро четвърката може да не е някаква PlayStation. Но Xbox-ата също. Само дето е Xbox-а. Не знам как кажа. По-апгрейдно. По-яко. По-интересно е за мен. Не, какво ще направя? Джакс! Трябва да го направя. Ари пак ли е? Джакс? И... Не те поне слаби. Ари пак ли е? Но значи ти първи робот. Не предвидим да се видим. Аре. Пишете как да се прави X-Ray. Това е черен прах.
Пишите, дева, коментарите долу. Аз съм пълно описание да си купите Xbox ефтино. Но слагам линк в описание. Аз не слагам тук на може. Ари, бе! Аз ме разкатала. Как се много по-малкото запомня. Трябва да право ме разката. Ако загубя, мисля да пусна някоя друга игра. Не да стане. Аз си пуснах моя екс. Не знам. Беше тук, че ми стана. Беше екс-ray, ама беше комик. Ти бум, ето не може да го чуете много силно. Сега съм напомня от телефона. Ще кажа на яка игра. Али бе. Да, бе. Сейчас направо минам. Аз какъв шанс имам? Един буквален удар съм. Дори с щит. Да, първи раунд. Трети раунд. Този път няма да стане. Ето, правих си екселия. Сланах как да си го направя. Моя направя убихла е. Аз не знам. Много заболя. На играта е заболя, не? Как да направи това? И това как да направи? И ти да го скача бих. Сванах някой факти как се правят с киберскопия. Съм взела и то са. И съм сам. Ау! Ма плач. И пам! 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 Бдуш! Има същи сили като на оная, бе. Sub-Zero! Уи! Хора, разбрах как да правя екселия на Джони Кейдж. Значи, трябва да му го направя, докато му го дай някой. Sub-Zero и Рей. Майко. И аз имам Sub-Zero, тук тича, не ми дреме. Но моят робот. Sub-Zero. Садвай. Моят метален ще завили ръката. Докато да ще трябва да спиш да го целиш. Опа, ето го. Бук на губе. Че го дойдеш. Леч. Хора, като за първи път съм ужасно силен. Като за първи път, не знам за комбото съм добре, защото за първи път играя. Но никога не съм пълна там. Аж да ме замразиш така жестоко. Райн, няма да стане.